Така, уважаеми дами и господа, заседание на Общински съвет Попово, номер 13. Започнахме малко бурно. На заседанието присъстват кмета на общината доктор Веселинов, заместник кмет Милена Божанова и общинска администрация. Присъстват също, както казах в началото, инициативен комитет, свързан с Момчил Георгиев. От заседанието отсъства господин Андрей Петков поради уважителни здравословни причини. Имаме 20 общински съветника, имаме необходимия кворум, можем да вземем решение, което ми дава право да открия 13-то заседание на Общински съвет Попово. Имате предварително предоставен дневен ред, който е от 5 точки. В законно установения срок постъпиха още 3 докладни от кмета на общината доктор Веселинов. Първата докладна е решение на Общински съвет за откриване на административно производство за изработване на подробен устройствен план, план за застрояване, за идентификатор с номер 57649.113.225 по кадастрална карта на град Попово. Втора точка е решение на Общински съвет за откриване на административно производство за изработване на подробен устройствен план, план за застрояване на имот 11716.92.29 и както още 5 имота към него. Става дума за село Водица, община Попово. И третата допълнителна точка е дофинансиране на община Попово по проект изграждане и оборудване на нови социални и интегрирани здравно-осигурителни услуги на резидентска грижа, както и специализирани социални услуги за лица с увреждания в община Попово по процедура изграждане и оборудване на нови социални интегрирани здравно-осигурителни социални услуги за резидентска грижа и специализирани социални услуги за лица с увреждания по национален план за възстановяване и устойчивост, като компонента е социално включване. Предлагам тези 3 докладни да влязат като точка 5, 6 и 7 в дневния ред. Който е съгласен с това мое предложение, моля да гласува за. Гласували 20 общински съветника, за 20, против и въздържали се няма. Приемаме това предложение. Това ми дава право да зачета като цяло на вашето внимание окончателен проект за дневен ред на днешното заседание. Първа точка – приемане на генерален план за организация на движението на територията на град Попово. Втора, отчет изпълнение и реализация на проекти на община Попово по съответните процедури за 2024 година. Трета точка, допълване на годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост в община Попово за 2024, имоти в регулация и одобряване на оценки за учредяване право на строеж и продажба на недвижими имоти. Четвърта точка, одобряване на извършените разходи за командировки на кмета за периода 1.7.-30.9.2024 година. Пета точка. Решение на Общински съвет за откриване на административно производство за изработване на подробен устройствен план, план за застрояване на идентификатор с номер 57649.113.225 по кадастрална карта на град Попово, община Попово. Шеста точка. Решение на Общински съвет за откриване на административно производство за изработване на подробен устройствен план, план за застрояване на съответните имоти, които са 7 или 8 на брой, 8 на брой в село Водица. 7. Дофинансиране на община Попово по проект изграждане и оборудване на социални, интегрирани здравно-социални услуги за резидентска грижа и специализирани социални услуги за лица с увреждане в община Попово по процедура 11018 изграждане и оборудване на нови социални и интегрирани здравно-социални услуги за резидентска грижа и специализирани социални услуги за лица с увреждане по национален план за възстановяване и устойчивост, компонент социално включване. Осма точка – изказвания, питания, становища, предложения на граждани, където ще дадем думата на инициативния комитет. Това е
предложението за дневен ред на днешното заседание. Който е съгласен, моля да потвърди с гласуване предложението. Господин Тошков. Така, гласували 20 общински съветника, всички са за, единодушно приемаме днешният дневен ред и преминаваме нататък по първа точка: приемане на генерален план за организация на движението на територията на община Попово. Давам думата за становище на секретаря на Постоянна комисия здравеопазване, околна среда и социална политика, доктор Петър Кирилов. Заповядайте. Той доктор Русев е тук. Добре. Доктор Русев, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаема госпожо заместник кмет, уважаеми представители на общинска администрация. Нашата комисия заседава вчера в непълен състав, като аз също отсъствах и затова се получи така. С 3 гласа за подкрепя предложението за решение. Благодаря. Благодаря ви, доктор Русев. Давам думата за становище на заместник-председател на Постоянна комисия общинско имущество, общински предприятия, транспорт, обществен ред, граждански права. Господин Петров, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми гости, нашата комисия по общинско имущество и общински предприятия, транспорт, обществен ред и граждански права заседава на 29.10. от 9 часа и в непълен състав, но с кворум приехме с 3 гласа за. Благодаря, господин Петров. Давам думата за становище на председател на Постоянна комисия финанси, бюджет, местни данъци и такси, господин Николай Черкезов. Заповядайте, господин Черкезов. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин председател, колеги общински съветници, уважаеми служители на общинска администрация, уважаеми граждани на община Попово, Постоянната комисия финанси, бюджет, местни данъци и такси заседава в пълен състав, разгледа отправените към нея докладни и по точка 1 приемане на генералния план за организация на движението за територията на град Попово изразява положително становище с 5 гласа за. Благодаря. Благодаря ви, господин Черкезов. Давам думата на становище на председател на Постоянна комисия устройство и развитие на общината, градоустройство, архитектура, нормативната уредба. Господин Иванов, заповядайте. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожо заместник кмет, уважаеми представители на общинска администрация, уважаеми граждани на община Попово, уважаеми съветници, нашата комисия в непълен състав от 4 члена разгледа отправените докладни и конкретно по приемането на генерален план за организация на движението за територията на град Попово с 4 гласа за предлагаме да подкрепите предложеното решение. Благодаря. Благодаря ви, господин Иванов. И давам думата за становище на председател на Постоянна комисия образование, култура, вероизповеданията, младежта и спорта. Господин Стоян Попеличко, заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо заместник кмет, уважаеми представители на общинска администрация, уважаеми граждани на община Попово, уважаеми колеги, нашата комисия заседава в пълен състав на 30 октомври от 3 часа и по точка приемане на генерален план за организация на движението на територията на град Попово с 5 гласа за подкрепя проекта за решение. Благодаря ви. След като изслушахме становище на комисиите, зачитам проекта за решение, след което ще имате възможност да направите своите коментари. На основание член 21 алинея 2, във връзка с член алинея 1 точка 12 от ЗМСМА
член 9 алинея 2 от наредба номер РД 0222 от 24.10.22 година за организиране на движението по пътищата, отворени за обществено ползване, да вземем следното решение. Първо, приема генерален план за организация на движението за територията на град Попово, съгласно приложение 1, което представлява неразделна част от настоящото решение. Приложение генерален план за организация на движението, протокол номер 4 от 16 юли 2024 година и справка за отразяване на предложенията и препоръките, получени в процеса на публично обсъждане на предварителния проект на генералния план за организацията на движението на град Попово. Това е проекта за решение. Имате думата за предложения, мнения, въпроси към докладната. Господин Попвеличков има думата. Благодаря, господин председател. Въпросът ми е следния. Аз го зададох и по време на комисия, но нека все пак гражданите да се запознаят каква е причината това да не може да се случи точно в момента. Става въпрос за частта велоалея по река Поповски лом, която води до местността Маринка лък. Каква е причината точно в този момент да не можем да изградим подобно съоръжение? Благодаря на господин Попвеличков. Кой би могъл да отговори? Господин Добрев, заповядайте. Ще ви запозная с основната цел на генералния план. Това е постигане на цялостна организация на движението на територията на град Попово. Подчертавам град Попово. Това са велоалеи и прилежащи пространства, които са свързани към града. Няма как да вържим една велоалея към местност Маринка лъка или някоя друга местност, която е извън територията на града. Това е предмет на отделен проект, това е предмет на промяна на общия устройствен план и изготвен на подробен устройствен план. Самото трасе, дали да бъде по изградения колектор, по селскостопанския път, по остана колектора или да бъде успоредно на третокласния път за Разград, това вече е предмет на допълнителна оценка, тъй като за успоредно на пътя за Разград, там трябва да се направят и отчуждителни процедури на земеделска земя. И основният проблем там е преминаването през третокласния път 3513, знаете, от републиканската мрежа, и там трябва да се търси начин за преминаване, безпроблемно преминаване през този път. Дали ще бъде с подлез, дали ще бъде с други мерки, но това ще бъде обхват на самия проект. Но в този план няма как да бъде заложен. Това, което мога да ви кажа за самата велоалея, която е предложение. Добре, благодаря господин Добрев. Аз само като допълнение към този въпрос на господин Попвеличков, аз също получих доста предложения и доста въпроси от инициативния комитет, защото вие знаете, че има инициативен комитет, гражданска инициатива, подкрепена от около 4000 човека, която е входирана точно в тази връзка, така че моля, каквото е необходимо и каквото трябва да се направи, явно има сериозен интерес към тази инициатива, моля да бъде предвижен най-малкото като идея, за да можем да го представим на гражданите, каква е идеята, как може да се осъществи, в какви варианти, за да можем да направим някакъв вид гражданско обсъждане на тази тема. Явно има голям интерес към това, защото аз също получих вчера няколко обаждания, няколко питания, защо не е включено това в генералния план и как ще бъде коментирано. Така, други въпроси? Господин Петров, господин Кънев, заповядайте. Уважаеми съграждани, уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, аз си направих труда да се запозная с така предложения ни генерален план за организация на движение и трябва да ви кажа, че се натъкнах на много неща, които смятам, че изпълнителът Институт за управление на програми и проекти просто не е достигнал до тях. Доста стряскащи неща прочетах тук, особено в началото на този генерален план статистиката, че към 31 декември 2022, т.е. сравнение между 18 и 22, от 14 000 Попово е станало 12 000, стремглаво вървим надолу. И не ми хареса това, че извода, който те правят, че по-малкото население е генерирало по-малко пътувания
нямало необходимост от скъпа регулярна поддръжка, тъй като инфраструктурата се амортизирала с по-бавни темпове. Да, през последните 3-4 години с заеми от банки успяхме да асфалтираме някоя друга улица, но имаме улици, които нито с джипове, не знам с какво не може да се влезе вътре. А ние правиме генерален план за организация на движение. Другата констатация, която също според мен не е правилна, е, че бързата връзка до областния център Търговище и до другите областни центрове като Разград била такъв един голям фактор за намаляване на безработицата в Попово. Напротив, всички познаваме наши близки приятели, съграждани, които пътуват всеки ден до Търговище и до Разград. Именно защото пътя е хубав. Ма не съм чул от Търговище някой да дойде в Попово. Или ако е една единица. Както и да е. По-нататък виждаме една таблица с регистрирани пътни превозни средства, в която виждаме товарни автомобили 1444. Не знам защо община Попово не ги е запознала тия хора, че в последните 4-5 години знаете, че много фирми и много наши съграждани си прехвърлиха камионите, с които си варят хляба, ги прехвърлиха в съседни нам общини, точно поради високите данъци в община Попово. И никъде не видях на тези хора да им е направило впечатление, че по улиците на град Попово е пълно с такива автомобили. Товарни автомобили, просто защото момчетата някъде ги спрат. Има и добри неща. Анализа на 7-те кръстовища натоварени, които са, само че там не ми става ясно как ще бъдат реализирани тия неща. Например, предложението за кръгово на така нареченото кръстовище Малкия Бончо. Сега правим ремонт там. Ако направим кръгово, какво се случи с локалното? Аз не знам от локалното може ли да се влезе в кръгово. Нямам представа. Те трябваше те да го кажат това нещо, но са го пропуснали. Доста неща и искам да ги обобщя в края на краищата, че първо периода, през който тези хора са били в Попово, от 19 до 22 февруари, е период, който не може да им даде изобщо никаква представа за натовареност на нашите улици. Първо, че знаем какво става юли и август по нашите улици, тръгват и тежкотоварните камиони. В този генерален план и така нататък, страничните улици на булевард България, видимостта е нулева. И такива места мога да ви посоча в града страшно много. Около гимназията, около църквата, контейнерите, тук до ресторант Република, Т-образното кръстовище. Безобразни неща са. Как не ги видяха тия хора? Пък най-вероятно са взели и сериозна сума пари, за да го направят този генерален план. Не ми стана ясно тяхното предложение, защото то е фиксирано и е хубаво според мен, светофарна уредба на кръстовището на автогарата, мисля, че беше схема 3. Хубаво е това нещо, но не става ясно. Знаете, там има комплекс Ерко, продават са баници, отстрани са таксиметровите шофьори, спиди и ред други, и слагайки по този начин, не ни дават, ще местиме такситата ли, какво ще правим изобщо? Говорено ли е това? Виждам, че гилдията на таксиметровите шофьори е над 47 човека. Говорено ли е с тях за евентуално изместване по-нагоре да паркират? Чувам пък, че собственика на автогарата ще прави някакъв мол и ще ползва пък общинския паркинг отзад, което ще доведе пък, че не може да ги изместиме тия таксита. Значи това са неща, които тези хора не са ги хванали. Тоест, или не са били запознати и общинска администрация, или те си имат някакъв начин, по който, влизайки в града, си правят тяхните си проучвания. Но този генерален план в този вид, особено пък, че 19-22 февруари не са хванали петъчния пазар.
който, айде зимата, както и да е, ама лятото, знаете, петъчни дни какво става в град Попово. Просто е нещо страшно. Особено юли и август е нещо страшно. Но никой не говори и за този петъчен пазар, който затваряме една цяла улица. Поне можеха някакъв анализ да направят, да ни дадат някаква идея как да го разчупиме, какво да направим, за да не стават тия тапи, които се получават там. Поради тази причина аз ще се въздържа при гласуването на този генерален план за организация на движението, защото мисля, че има много неясноти, а пък не можах да разбера как и някои от колегите общински съветници знае ли това обсъждане юни месец, някой изобщо чувал ли за това обсъждане, участвал ли в това обсъждане. Май само при обсъжданията, само ние общинските съветници мога да разберем какво става. Благодаря. Господин Димитров, нека да ви отговоря на последната част на въпроса. Обсъждането беше толкова масово обявено и за съжаление толкова малко посетено. Аз бях там и имаше точно тези въпроси, които бяха зададени и за пътеката до Разград, имаше друго предложение за пътека до язовира, до Каваците. Имаше наистина, имаше и граждани, и не малко граждани, не знам, имаше още един общински съветник. Кой беше от нашите? Да, господин Найден Иванов, той беше там. Обсъждането се получи доста добре, за съжаление, интереса на общинските съветници към тези обсъждания, включително на бюджета, включително на касовото изпълнение, тези неща са доста вяли от гледна точка на общинските съветници. Може би не получавате добра информация, но специално за плана, мисля, че бяхме пуснали дори съобщение, имаше съобщение на Viber групата за това, че ще има такова и който желае да дойде. Не знам как по други начин да ви обсъждам. И там можеше тези въпроси, които в момента ги задавате, да ги зададете директно, защото там бяха изпълнителите. И те може би трябваше и можеха да ви отговорят, включително схематично, защото всичко се прожектираше на голям екран и можеха да дадат някои отговори. Съжалявам, че не сте разбрали, но наистина и тези неща, които вие ги говорите, те там се казаха. Някои от тях приеха като отражение, някои бяха включени, някои поради някаква причина не са били включени. Сега не знам, господин Добрев, може ли да отговори на някои от забележките или въпросите на господин Димитров? Но той по-скоро е от гледна точка на възложител, а не на изпълнител и не съм сигурен, че можем. Ако можете, господин Добрев, заповядайте. Мога да ви кажа за кръговото движение на Лозарска и България, Раковска. Значи може да се осъществи такова движение, не е необходимо да бъдат 4 улици, за кръгово движение могат да бъдат и 5 и повече. Знаете, могат в едно кръгово движение да се включат повече от 4 улици. Това може да се осъществи. Въпрос е на организация, на острови, на маркировка, на пътни знаци, съответно. За кръстовището на автогарата. Да, господин Кънев е прав. За да стане това факт, трябва да се забрани паркирането в непосредствено близо до кръстовища. Това в известна степен ще наруши спокойствието на много граждани, които паркират там, но няма как. Ако сте забелязали, виждам, че доста подробно сте чели генералния план, се въвеждат и зони за 30 км в час в централната част. Район централен, той е точно упоменатия район, който е около кооперативния пазар, общината, до улица 29 юни. Той се обхваща целият район и там е с скорост на движение 30 км. Имаме и режим с 40 км в час. Това са основни. Това е булевард България, в този участък, който в момента го рехабилитираме, и другата страна булевард България, в посока изток, Разград. Там също са въведени такива зони на много главни улици. Аз мога конкретно по схема, ако искате да ги коментирам, но не мисля, че е необходимо да го правим това толкова обстойно. Самия проект на генерален план е изготвен в две фази. Окончателен, предварителен проект и окончателен проект. Предварителният проект, както ви каза господин Георгиев, беше качен един месец преди общественото обсъждане на сайта на общината. На първа страница, дори и днес, ако отворите сайта на общината, се вижда най-отдолу вдясно. Аз вчера погледнах, го има съобщението за обществено обсъждане.
Това е 24 юни. Смятате от 24 юни до момента колко време е минало, всеки може да направи препоръки, запитвания, въпроси, коментари. Да, има какво да се допълня. Също има какво. Аз допълвах до последния момент, ако сте забелязали в листа с списъка с забележки, аз допълвах, но не мога да обхвана всички моменти, всички кръстовища, тъй като всеки има различен поглед върху нещата. Успяхме някои еднопосочни улици да ги премахнем, тъй като видяхме, че към момента с тези асфалтови настилки не могат да бъдат реализирани, би затруднило движението на автомобили. Предлагат, както ви казахте за товарните автомобили, предлагат нов маршрут. Той маршрут, който е по Каломенска, по третокласния път Каломенска, Марко Николов, да бъде изместен по Болнична. Т.е. по Каломенска изобщо да няма товарни автомобили. Същото се отнася и за освобождение из улица Земеделска. Там да бъде насочен самия поток. Но тези две улици, Земеделска и Освобождение, са в лошо техническо състояние. Ние до момента не сме предвидили действия за асфалтирането им, тъй като с неподменена ВиК инфраструктура. В момента тече проект за РПИП и чакаме всеки момент да почнат да одобряват проекти и да почнат да строят тези улици. Даже в момента една улица асфалтираме, ще асфалтираме Бачо Киро, която е с неподменен водопровод и съвместно правим усилия с ВиК да го подменим своевременно. Значи има много хубави страни, има някои забележки, но този план той може да бъде допълван, актуализиран, прави се на всеки 5 години. Не е необходимо тези препоръки, които ги имате, хубаво да ги предвидим при следващата актуализация или при следващ такъв план, когато се приеме след 5 години. Така че да, много са удачни забележките, но мисля, че сме изтървали малко времето, когато трябва да ги направим основно. Благодаря, господин Добрев. Господин Попфиличков иска думата. Благодаря, господин председател. По повод на това, че отвори въпрос за петъчния пазар, тъй като в момента няма как да го направим като официално предложение, но по-скоро да споделя едно мнение, както на доста наши съграждани, така и лично мое. И един съвет по-скоро към общинска администрация, ако има такава възможност в бъдеще да се разгледа варианта евентуално за преместването на петъчния пазар на новопостроения паркинг, който е тук съвсем близо до общината. Тъй като смятам, че в един петъчен ден няма да затрудни толкова движението в централната градска част, а и другото нещо като съвет към общинска администрация да се помисли за поставянето на обозначителна табела, че в петък от еди си колко часа до еди си колко часа там се провежда такова мероприятие. Тъй като има хора, които не са от град Попово, те не знаят, че там има петъчен пазар и в петъчния ден е затворена улицата, спират автомобилите си и става изключително трудно. Благодаря. Благодаря, господин Попфиличков. Господин Димитров, реплика. Да, но гледам, че доктор Веселинов излиза. Не я зададах, защото го нямаше. Не е ли време да помислиме за един общински тир паркинг? След като виждаме толкова много автомобили по улици и просто защото момчета някъде ги спират, не е ли време да помислиме за един тир паркинг общински с всички надлежни неща, който да прибере тези товарни автомобили? Добре, разбрахме въпроса. Господин Веселинов, заповядайте. Извинявайте, че излизам, ама трябваше малко да осигуря спокойствие на работата, нали? Извинете ме. Да, пред пространството пред бившия КАТ аз го виждам такова, но мисля, че не е толкова голям. Но все пак такъв тир паркинг в екстремални случаи полицията ползва отбивките по главния път. Попово направихме много, за да почистиме тези отбивки, въпреки че тя Милена Божанова излезна, ама разходите се увеличиха, сложихме и контейнери и една група постоянно ги почиства. Друг паркинг за пътуващите, които не са от Попово, виждам в отбивката при
Водица, бившия къмпинг. Там е пространството голямо и може да събере доста тирове, пак казвам, в екстремални отношения. Метеорологични, когато се спира потока на тежките автомобили. Някои от превозвачите започнаха да изкупуват и по посока Кардан, виждате отляво, там вече някои си направиха собственост като паркинг, за да изкарат от улиците. Наистина на улиците и на мене ми тежи, като виждам особено камиони, които превозват дървен материал. Най-лошото е, че пак тези камиони, голяма част от тях, плащат таксите в други общини, а пък затрудняват движението точно в Попово. Сега, друга тема е защо отиват там. Но абсолютно сте прави. Добре, благодаря, господин Веселинов. Други въпроси по отношение на генералния план за транспорта има ли? Коментари? Не виждам. Добре, в такъв случай предлагам да преминем към гласуване на тази точка. Който желае да подкрепи или да не подкрепи генералния план във варианта на решение, който аз прочетох ли? Прочетох, да. Моля да гласуваме с така, общо гласували 20, за 15, против 0, 5 въздържали се. Предложението за решение по отношение на генералния план се приема. Уважаеми колеги, преминаваме нататък по точка 2. Отчет за изпълнение и реализация на проекти на община Попово по съответните процедури за 24-та. По тази докладна няма решение. Отчета е с цел да се запознаете вие и цялата общественост с това, което е направено от общината в рамките на тази година, от началото на годината до сега. По нея... Моля? Да, не се гласува. В смисъл, някой ще ни направи ли някакво допълнително разяснение. Отчета е качен, макар и малко по-късно. Въпроси очакваме. Който от гражданите желае да се запознае с него, достъпен е на сайта на общината, има го в цялост и в пълнота, така че може да се запознае това какво е направено, за какво е кандидатствано, какво е направено, кое е разплатено. Всичко това нещо е качено в плана. Имате думата, ако имате въпроси или уточнения. Господин Димитров, заповядайте. Аз искам да попитам, тук в докладната пише, че проектните предложения са 44 към момента и в това число не влизат 25-те жилищни сгради. Да разбираме ли, защото в тези 44 има още, мисля, 10 или 11 блока, които са за санирани, да разбираме ли, че предстои, всъщност и тези 10-11 блока на какво ниво, защото пише там договор с МРРБ и обществена поръчка. Аз не виждам никъде обявена обществена поръчка. И да разбираме ли, че 25, 11, 36 жилищни блока предстои да се санират в следващите година-две. Благодаря. Кой би могъл да отговори? Доктор Веселинов не чу целия въпрос. Светла Георгиева отсъства. Господин Добрев, вие нещо или доктор Веселинов? На тази с отчета. Аз ще го повторя въпроса, ако трябва. Да, ако обичаш, повтори го, моля. Благодаря. Значи в докладната проектните предложения към момента са 44. Кой номер е? Господин Кът. Кой номер е в таблицата? Не.
Аз говоря за докладната, текста на докладната. Там е записано 44 като обекти. В тях има 11 жилищни блока посочени. В Младост, в Русалия и така нататък. Даже и Садина. Да, и Садина, да, почва с Садина и надолу. Интересува тези 11 плюс тези 25, които предстои, 36 блока предстои да се санират, така да разбирам, в следващите година-две. Защото излиза, че тези 25 пишете, че не остават в резервен списък, а пък има 11 в проектните предложения на 44, където там пък не става ясно от тези 11 в МРРБ, ама има ли обществена поръчка, няма ли, или доколкото знам няма финансиране май още, не знам. Аз не искам да коментирам. Истината е, че тези проекти, които са през МРРБ и съм подписал договор, това е Попуска река, това е Младост. Повече от 2 месеца ние сме искали аванс. До този момент си прехвърлят топката МРРБ и Министерство на финансите. Разбира се, Министерството на финансите са водещи. Сега имам уверението, че до 2 седмици ще преведат авансите. С блоковете. 11 блока, ние кандидатствахме с повече блокове. Те, които са в резерва, бяха наши кандидати. Защото ние очаквахме почти всички блокове, които финансираме с лимита, който ни беше отпуснат, да бъдат санирани. Оказва се, че ни дадоха 50 на 100 от този лимит, а другите ги оставиха в резерв. На вас ви е ясно, че все още държавата не е почнала да разплаща по проекта развитие и устойчивост. Те сега са ви известни причините и законите и парите, които идват в Брюксел и колкото идват. За тези 11 блока нямам подписан договор. Исках обяснение какво да правим. Отначало ми дадоха обяснение, поне нямате обществена поръчка и затова не сте с предимство. Окей, добре, ще направим обществена поръчка. В същия момент започнаха, вече имаме 2 блока, Милена Божанова мисля, че 2 блока, които имаме уверение, че ще получим финансиране. И това ме кара от тук нататък да не правим цялостна обществена поръчка, а ще почнем да правим за всеки блок отделна обществена поръчка. Това е техния съвет. Ние за сега сме изготвили документите, им ги връщаме. Подписването става електронно на тези 2 блока между община и МРРБ. Така че имаме вече осигурено според тях подписан договор и финансиране на първите 2 блока от този списък от 11-те. От другата седмица започваме да правим обществени поръчки на тези блокове, които 2 са ни пуснали гаранция, че имаме финанси. Да не се получи все пак очаквано, държавата няма пари, пък вие направихте обществени поръчки, пък избрахте изпълнители, пък някои имат пари, други чакат аванс, едни започват, други не започват. Нека да караме подред. Когато подпишеме за всеки по-отделно блок, както тръгна МРРБ, така ще правим и обществената поръчка. Така, благодаря на доктор Веселинов. Други въпроси по тази точка? Не виждам. Добре, в такъв случай, тъй като не се и гласува, преминаваме по следваща точка от дневния ред, а именно... Аз мисля, че малко време отделихте. Ами той, понеже никой, нали, когато няма въпроси, заповядайте. Очаквам между 7 и 7600 милиона от фонд земеделие да се отвори финансиране. Може би в края на ноември или декември. Това ни беше съобщено от ръководителя на фонд земеделие на срещата на кметовете в Албена. Отначало бяха казали, че ще ни дадат, след като отворят това направление,
ще ни дадат 6 месеца за изготвяне на проекти. Сега ни сюрпризираха, че ще имаме само 3 месеца. Мене това ме притеснява и все пак ние се събрахме и огледахме това, което го имаме като проекти готовност и можем да го финансираме по фонд земеделие. В момента нашето мнение, според изработените проекти, е да финансираме Мара Тасева от Възход до долу до Винпром, което е много важно като входяща артерия, да финансираме генерал Прохоров от Прелеза под Кристера към бившия електроапаратурен. И смятаме, че ще ни останат и пари за улица Драва, тук на центъра, с асфалтопокритие и с бордюри и тротуари. За това ние имаме готови проекти, но сигурно ще се наложи в другата година капиталовата програма да гласувате, ако разбира се съгласни, защото фонд земеделие подземна инфраструктура не финансира в градовете, а за генерал Прохоров и за Мара Тасева. Генерал Прохоров е колектор отпадни води, а за Мара Тасева е водопровод. И двата проекта са готови. Мъчиме се да ги прекараме през ПУДОС, дали ще стане или не. Ако не стане, допълнително тези два проекта трябва да ги финансираме със собствени средства от нашия бюджет, за да реализираме този фонд земеделие, който ни отпускат с тия евентуално 3 проекта. Искам да изразя и благодарност, защото последна точка е дофинансиране на социалния проект. Изработи се, за мое очудване, аз бех песимист. За 2 месеца трябваше да направим проект за усвояване на 5 милиона и 200 хиляди лева. Доцент архитект Цветкова с екип го направи за 40 дни. Но знаете ли колко беше проектосметната документация? Прекрасен проект с всички изисквания, които са за тези социални домове. 8 милиона. Водихме разговори. Лично аз съм прикарал с Социалното министерство. Изпратих доцент Цветкова да ги убеждава. Не може да има параметри и изисквания социални, пък да ни дават по-малко пари. И за 15 дни се наложи да свалят, да препроектират един огромен труд и да свалят от 8 милиона на 5 милиона и 600 хиляди. И затова се налага следваща точка да гласуваме дофинансиране, което да представиме в София, а ние вчера вкарахме проекта, приете, който е радостно. И още един път искам да благодаря на целия екип, който работи в Попово за реализирането на този проект. Това е за бъдеще и това е нещо, което смятам, че Попово удари много добър вариант, като почнахме да прекрояваме с ваше решение квартал Надежда, там да е един социален център, който може би ще продължи и да се доизгражда. Сега по фонд Красива България има някакви възможности. Вчера сме го обсъждали с Свилена Анкова, да търсиме финансиране, а то е дадено, но не е достатъчно и може би трябва да преустроиме някоя съществуваща сграда в приют за бездомни граждани, които се налага по някой път и дори от ЖП гарата ги изтоварват, да ги прибираме, да ги изкъпваме, да ги нахранваме, а пък сигурно се наложи
такива двойки с домашно насилие също да ги прибираме в този период време. Да, тази точка беше много важна, защото интересът на гражданите към инвестициите в общината е сериозен. Проблема е, че не получават пълна информация и може би заради това инициативата на администрацията за запознаване с състоянието на проектите до тук е похвална. Аз бих си пожелал всичко, което сме проектирали, да се изпълни, защото капацитета на изпълнителите също не е безкраен и разполагайки от тая гледна точка и виждайки в миналото как се случва, дано да си пожелаем да намерим изпълнители на тези проекти, защото не са малко парите и ангажимента също хич не е малък. Така беше и с младост. 2 пъти правим обществена поръчка, никой не иска да усвоява колко беше, 2 милиона и колко инфраструктура в младост. Накрая минахме на молби. Сега има изпълнител, обаче си чака аванс. За съжаление. Добре, колеги, смятаме ли, че изчерпахме тази важна тема? Добре, ако сме сметнали така, преминаваме нататък. В следваща точка допълване годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост, община Попово, имоти в регулация, одобряване на оценки, за учредяване право на строеж, продажба на недвижими имоти. Давам думата за становище на заместник-председател на постоянна комисия общинско имущество, общински предприятия, транспорт, обществен ред, граждански права. Господин Драгомир Петров. Заповядай, господин Петров. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, нашата комисия се събра в намален състав и с 3 гласа приемаме точката. Благодаря. Становището е положително. Да, положително с 3 гласа за. Добре, благодаря господин Петров. Давам думата на становище на председателя на постоянна комисия финанси, бюджет, местни данъци и такси, господин Черкезов. Заповядайте. Благодаря, господин председател. По допълването на годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост с 4 гласа за и 1 въздържал се, подкрепяме предложението. Благодаря. И давам думата също така за становище на председател на постоянна комисия устройство и развитие на общината, градоустройство, архитектура, нормативната уредба, господин Найден Иванов. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги общински съветници, нашата комисия с 4 гласа за предлага да подкрепите допълването на годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост. Благодаря ви. Колеги, на вашето внимание проекта за решение. На основание член 8, алинея 1 и алинея 9, член 37, алинея 1, член 35, алинея 1, член 41, алинея 2 от Закона за общинската собственост, член 6, алинея 5, член 47, алинея 1, член 37, алинея 1 и член 51, алинея 1 от НРПУ-РУИ във връзка с член 21, алинея 1, точка 8 от Закон за местното самоуправление и местна администрация, предлагам Общински съвет да вземе следното решение. Първо, допълва годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост община Попово за 2024 година, раздел 3, точка Б2, право на строеж за сграда на обществено обслужващи дейности в УПИ-1, квартал 125А по регулационния план на град Попово, ЖК Русаля, с идентификатор съответният номер по кадастрална карта на град Попово. Раздел 3, точка Б1, продажби. Идентификатор съответният номер, те са 2 по кадастрална карта на Попово с УПИ-6, квартал 57 по регулационния план на село Дриново. Второ, одобрява начална тръжна цена 34 775 лева за учредяване право на строеж на сграда за обществено обслужващи дейности с застроена площ 650 квадратни метра в УПИ-1, квартал 125А по регулационния план на град Попово, ЖК Русаля, с идентификатор съответният номер по кадастрална карта на Попово, собственост на общината с акт за общинска собственост от 24 година. 92 460 лева за поземлен имот с идентификатор съответният номер по кадастрална карта на Попово, улица Разградско шосе, за производствени складови дейности с площ 1867 квадратни метра
собственост на общината с акт за общинска собственост от 24-та година. Цената е без ДДС. 21 380 лева за поземлен имот с идентификатор, съответният номер по кадастрална карта на Попово, улица Лозарска номер 15, с площ 335 квадратни метра, собственост на общината с акт за общинска собственост от 23-та година. Цената е без ДДС. 60 050 лева за урегулиран поземлен имот 6, квартал 57, по регулационния план на село Дриново, площ 7957 квадратни метра за производствена складова дейност, собственост на общината по акт за общинска собственост от 24-та година. Цената е без ДДС. Възлага на кмета на общината да проведе публичен търг с явно наддаване. Колеги, имате думата за въпроси, предложения, мнения по докладната. Заповядайте, господин Димитров. Искам да попитам тези парцели, понеже вие, господин председател, бяхте казали на общинска администрация да слагат по една скица да се ориентираме кое къде, ама гледаме, че тук няма. И не ни е ясно, на нас не е ясно де 650 квадрата в Русалия, да ни обясните къде се намират и какво ще се прави там, какъв е интереса. Появява се някаква улица Разградско шосе, аз такова 60 години живея в този град, не съм чувал такова с улица Разградско шосе. Има булевард в България, има и на този нашия съгражданин от Кардам такова с Разградско шосе, може би, защото и пътя за Разград и някоя кръстита и Разградско шосе. Но по-интересното, което искам да попитаме, продаваме 1867 квадрата, там са 3 парцела, горе-долу идентични, значи около 6-7 декара. Защо трябва да ги продава общината, след като там може да се мисли и да се развива нещо, което там е прекрасна промишлена зона? Защо трябва да го продаваме? Просто не ми е ясно това нещо. После на Лозарска продаваме 335 квадрата, което е там на завоя. Ми направите един паркинг, нали? Плачеме за паркинги. Може се влиза, може се излиза. Знам, че идеята, даже като събори, там имаше къща, що не продавахме къщата някой да живее в нея. Ние съборихме общината къщата и идеята, нали, беше за паркинг. Сега изведнъж решаваме 335 квадрата да ги продаваме. Нали, то не е трудно да се досетим кой кандидатства и какво се случва, ама къде е интереса на общината в цялата работа. Благодаря. Ма кажи ми кой, аз не знам. Добре, благодаря, господин Димитров. Аз мисля, че доктор Веселинов ще се опита да отговори, или Добромир Добрев. Добрев, архитект има общинска собственост. Добре, кой ще отговори? Господин Маринов. Ще се опитаме двамата с инженер Добрев да отговорим частично аз и частично той. Тук наистина става дума за техническа грешка, улица Разградско шосе, както каза господин Димитров, Иван Братванов, мисля, че ставаше въпрос. Значи там са 3 имота. 3 имота има проявен инвестиционен интерес към единия, който е като се застане от лице към бензиностанцията, най-в ляво, който е имота. Така. Има проявен инвестиционен интерес, общината го предлага за търг. Вече ваше е решението дали ще го одобрите или не. По отношение на първата точка, ЖК Русаля, има изготвен ПУП. Това е място някъде около Стария Супер, където е в него район, до печатницата на Евгений. Да. За там става въпрос за този имот. Има ПУП. Стария Супер и Евгений, печатницата? Над пожарната е това. Ага. Имаше там голям супер едно време. За този имот става въпрос. Отреден е за право на строеж и има проявени интереси, затова го предлагаме на вашето внимание. По отношение на улица Лозарска също има проявен инвестиционен интерес. А тогава, доколкото си спомням, къщата беше съборена, защото във вида, в който беше построена, пречеше на изпълнението на проекта. А сега, след като бъде закупен имота, естествено, че ще бъде съгласуван новия проект
с общината и ще бъде изграден така, че да не възпрепятства движението. Това е, което мога да ви кажа аз. Благодаря. Благодаря, господин Маринов. Аз не разбрах само по първа точка или по първия въпрос. Аз, доколкото знам, в кадастъра това пътя към Разград се води Разградско шосе, ако се не лъжа. Поправете ме, ако лъжа, но така се води. В кадастъра се води Разградско шосе. Не е улица Разград. А как е? В кадастъра мисля, че се води Разградско шосе. Веднъж съм го гледал, не твърдя, но мисля, че се води Разградско шосе. Може и да греша, извинявайте ако греша, но мисля, че така се води. Не знам, архитекта може ли да каже нещо по тая тема? Не може. Добре, това беше само като уточнение. Разбирате за какво става въпрос, за кой е? Да. Господин Димитров, заповядайте като реплика. Да, за тези 650 квадрата години наред се говореше, ама години наред, като ви казвам, се говореше, че там ще се прави пробива покрай механотехникума, отчуждителните процедури, които приключиха по тая улица, която излиза на Раковска, и този парцел как изведнъж пък и кой е героя, детска да го купи, много ми е интересно. Интересно ми е и тази производствена складова дейност, как изведнъж така се реши да се продават. И най-странното е, къде се информират тия хора, че проявявали интерес? Как става това нещо, като тези имоти не са включени в програмата? И изведнъж обаче някой проявява интерес, незнайно как, чрез приятели ли, чрез кого не знам, и проявява интерес и се внася това нещо и се гласува. Странно ми, винаги съм го питал, не мога да получа отговор обаче. Какъв е този инвеститорски интерес изведнъж, как го намери пак този парцел там, какво се случва? Благодаря. Добре, това сега въпрос ли беше или по-скоро коментар? Аз не видях въпрос. Архитектката да ни отговори тия 650 квадрата там, нали ще минава този пробив, ако ще са правили изобщо, или явно има някакви промени в градоустройствения план и няма да пробиваме там да Раковска и нагоре. Аз ги знам тези парцели, там те са над пожарната на стръмния такова, се говореше, че точно оттам минава пробив някакъв, дето ще стигне чак на околовръстното. Промяна ли има? Какво има? Не знам. Ти ми говориш покрай механотехникума ли? Не, от механотехникума излиза се горе на Раковска, се пресича и зад така. Пожарната продължава до това. Така е по градоустройство. Той си седи този проект. Ама този парцел е там 650. Ама не е верно. Не е там, моля ти. Там... Вие знаете къде е, така ли? Знам. Предполагам, че... Разбрах. Предполагам, че не продаваме нещо, което е сложено по градоустройствен план за инфраструктура. Знам, че там се засега оградата на ССТ, прави се пробив до Раковски, дори там ме е занимавал Иво, не знам второто му, фамилното име, мебели къде произвежда, защото там той е купил на времето един парцел от частник и сега нито може да строи, нито може да го обезщетиме, докато не започнем да правиме този проект. Но така са го видели, така сме го приели като градоустройство, това си седи. Не засягаме нищо по градоустройствения план. Ако греша, Мила Терзиева, архитекта, да ме опровергае. Госпожо Терзиева, ще кажете ли нещо? Заповядайте. По градоустройствения план нищо не е пипано, освен това, че че отреждаме петно за застрояване. Добре, благодаря. Други въпроси има ли? Други въпроси, касаещи тази точка? Няма. Добре, в такъв случай преминаваме към гласуване по тази точка. Ти ли? Добре. Добре. Добре.
Как разбрахте, че ще го продаваме? Бе? Как разбрахте? Как разбрахте? Сега, тук има една лека подробност, но... Да, понеже обсъждаме точката и имахте становище по тая точка, но да приемем, че не сте знаели и сте били въведени в заблуда. Не, това е практика, ние за това ви го представяме, защото вие така го правите. Хора излизат конфликт, не са конфликт точно по време на гласуване на точката и затова ние сме... Господин Димитров, айде да не влизаме в подробности, защото тази номер е в докладната, има точно идентификационен номер, който докладната е качена преди една седмица. Нали? Ако принципно знаете конкретно за къде става дума, защото това може да се погледне в кадастъра, наистина, и ако наистина имате интерес, би трябвало да не участвате, защото по някакъв начин се влияе върху общото решение, но аз лично приемам, че не е умишлено. Да, той не е гласувал. Господин Димитров специално, не знам другите как са гласували, но там е. Ако трябва да говоря за себе си, поне съм в един такъв конфликт, инвестиционен конфликт, след като разбра, че Разград шосе Иван Вапнов, вече имам конфликт на интерес. Добре, разбрах. Добре, разбрахме. Добре, има ли други? Всъщност в процес сме на гласуване. Тези, които обявиха конфликт на интереси, да не гласуват въобще. Ще ги водим. Така. А защо не е активно гласуването? Не съм бе. Така, гласували общо 17, 3 в конфликт на интереси, за 16, против 0, въздържал се 1, предложението се приема. Дай ми нещо пояснение. Давам думата на доктор Веселинов за пояснение по тази тема. Понеже Димитър Кънев пита как става. Ето, чета в момента входящата поща. Молба Делфин 22 ООД от Гагово. Моля да бъде организиран търг за отдаване под наем или закупуване на помещение в село Водица, квартал Еди-кой си, кадастър Еди-кой си. Така става. И след като има кандидат, аз го давам на общинска собственост, те правят с независими оценители оценка, преди това вие го гласувате втори път. Така става, господин Димитров. Не е предварително някой да си е заплюл, да му го обещал, или поне аз не съм такъв. Се чуда този от Гагово, какво ще прави Водица, ама... Извинявам се, доктор Веселинов, явно вие не знаете наистина. Сигурно. Доста неща. Ще стане въпроси в последната точка за изказване и питане. Имам два въпроса към вас и към госпожа Божанова. Ще разберете. Добре. Преминаваме към точка 4. Одобряване на извършени разходи за командировки на кмета на общината. Тук становища нямат. Проектът за решение е следният. На основание член 21, алинея 1, точка 23, член 21, алинея 2 от ЗМСМА, във връзка с член 8, алинея 4 от наредбата за командировки в страната, член 15, алинея 1 от наредбата за служебните командировки и специализации в чужбина, предлагам да вземем следното решение. Одобрява извършени разходи за командировки на кмета в периода 1-7-39 в размер на 5520,80 стотинки. Това е проекта за решение. Имате думата за въпроси. Има ли въпроси? Господин Димитров, заповядайте. Благодаря. Аз искам само няколко изречения, доктор Веселинов, да каже с тия колеги, понеже този град Олни, Грузия, кои са му впечатления, защото той сега го сключихме договора там, какво се случва, как се случва. Аре, Скала Гърция, то ясно там. Ама, нали хубаво беше така да
и при всички командировки, знаем, че в България, като ходите командировки, като ви гласуваме, казвате, били сте сесия, комитет по региони, това свършихме, това в министерство ходих, просто да ни кажете няколко думи само. То иначе целият град знае, къде сте ходили, с кого сте били, как сте отишли, тъй. Ама да го чуят от вас. Значи, интриги и клюки върват целият град, а? Не знам кой ги поддържа, вие знаете, че в Грузия подписахме тази година на тържествената сесия договор. Съжалявам, ама аз мисля, че кмета трябваше първо да отиде там или поне председател. Така че ако съм отишъл, наруших си моите графици, а пък за отчет за комитета на регионите, то всичко ми се плаща. Аз не внасям тук някакви докладни с разходи. Тъй, че не съм натоварал Общинския съвет от години. Даже вие бехте хората, къде викате, ама за какво гласуваме тия дребни пари, нали? Вие по едно време 200-300 лева, командировки за 3 месеца. Пазил съм се, а пък за Гърция отидох с личния си автомобил, защото Тойотата е вече над милион и едва ли да я издържи. Как иде? Грузия. Все още, виждате и след тези избори, е една объркана установка. Този град, Они, се намира от Тбилиси, поне аз пътувах на отиване, нощта, специална кола бяха взели от Тбилиси, с двама охранители бяха приели да ни закарат до този град. 6-7 часа убийствен път. Отначало има магистрала, после по едни пътища през 3 хребета планини, не хребети, техните планини са много добре ни посрещнат.